И майката ще стои тук. Една от тези, за да сложим пилото тук. За да не изпива пилото. А то ще се смет. А тук виждаш къде сме сложили маточниците. Сега ще ги преброим, за да видим колко отводки трябва да има. Значи, пробит. Туш май не е направен. Да, пробит. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тук пак натрупали. 12 имаме тук. Нали така? Да. 12. Айде бе. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 маточника. Сега и тези чашки да ги свалим. Къде ми? Защото опа тук маточник има. Ще да изкарам маточник. Две има там. Те са маточници. Не, те двата тук. Двайсет, нали тъй каза? 20, да. И тук в края е този, деца го почнали и са се отказали. Що са се отказали? Не ми е ясно. Я да пробвам брой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 ли са? Аз нищо не гледам, аз гледам камерата. Тай ли гледаш? Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20. И сега ги нагласяме обратно да не изтиват. И след това колко като не трябва, владим се. Леко натисна пищели там. Няма страшно. Плътно. Той пилот доста отдавна стои вече. Те са го покрили. Това е. Сега тези трябва да ги махнем така. Как ще ги махнем? Къде отиде, бе? Господин Иванов, що бягате? Виждам. Аз пак сега тук. Сега по-насам, бе. Не трябва да бъде страх. Ще използвам за някоя отводка. Махайте се, бе. Видите долу да работите. Така. На този етап толкова за този пускане. Да спирам ли? Да.